Браво! Това сборам цял оре. Видя ли? Айде, айде, браво! Много десен, Александър, десен. Горе раз, горе раз. Сега, сега ти, сега ти, върни му! Айде! Айде, Александър, айде! По-близко до него, затваре, затваре, доле, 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 доле! Иде горе десен, Александър, сега десен! Набре колма десен, ще знаеш шолма десен! Браво, айде! Горе да сте, бегва там, бегай, бегва там, остави го! Излава, излава! Излава там, излава, излава там, ето така, врти го, врти го! Ей! Бре, кому на теста! Това! Айде! Идем, Александър! Горе левата ръка дигне, дигне малко напън! Идем, ляво кръше, имаш го на ляво кръше! Ляво кръше! Браво, айде! Това, това, браво! Нагъз! Айде, Александър, дай, дай се отсей, горе да сте! Браво! Е, там трябва да погодиш! Айде! Иде на пайсто! Где са напред като флекси? Где са напред като флекси? Иде нагоре, горе! Работи, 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 Александър! И теста! Горе ръците! Напади, дай! Напади, напади, айде! То! То! Айде напади го сега! Последни 15! Последна минута, Александър, дай напади го! Иде, работи, нема сила, работи, айде! Горе ляците, Александър. Нема сила, гляши го. Иде, горе ляците, дай се удри. Александър, айде, напани го. И десна, браво! Иде, десна, десна, работи, Александър, не стой! То, айде, иде, напани! Александър, последни 30 секунди. Идем, айде, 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 айде сега. Сега па, па исто, па исто, па исто, па исто, па исто, иде па, па исто напъни. Браво. Иде напъни, Александър, нема време. Александър, давай се, давай, давай, нема време. Не, давай, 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 давай. Истори се. И десна ме удари го. И се чуваш само на десна. Айде! Айде, Александър, айде! Браво! Айде, давай! Тепай се малко, иди, тепай се!